Знам какво е да живееш с постоянна тревожност и панически пристъпи. Те определят до голяма степен начина ти на живот. Винаги се съобразяваш къде отиваш, как ще отидеш. Всяка своя среща, всяко твое решение минава през страха. Живях така 12 години. И тогава, ако имаше някой да ми каже, че това не е завинаги, че има изход, че няма да бъда така до края на живота си, нямаше да повярвам. Обаче аз сега съм тук. Жив пример за това, че може. Вече 15 години живея без нито един симптом на паникатаките. Искам да знаеш, че има път, през който всеки един от нас може да премине, както съм преминала и аз. Аз не съм специална, не съм по-силна или по-можеща от тебе. Просто за всеки има определено време и начин, по който да мине през този път.